И здравейте на всички, добре дошли обратно в канала ми. Днес имам нещо много специално, което искам да споделя с вас. Ще ви разкажа за новия ми Discord сервер, където ще можем да комуникираме и да обменяме видеа, свързани с нашата страст, именно пиротехниката. Създадох този нов Discord сервер, мой собствен, нали, за да можем всички фенове на канала да си общуваме директно и на едно място. Там можете вие да ми задавате въпроси лично, да споделяте идеи и да получавате отговори от мен и останалите членове на общността или на този Discord сервер. Това е едно пространство, където ще можем да обменяме опити да се вдъхновяваме едни други. Цяло планирам също така да споделям в сервера новини за предстоящи видеа, актуализации на канала и дори някакви специални събития, ако някога има такова нещо. Също така там ще можете много по-лесно да ми давате идеи за видеа и да ми задавате въпроси. И главната тема, едно от готините неща в новия сервер е каналът за submissions, така наречените. Идеята ми хрумна още преди седмица, именно да можете да качвате свои видеа и проекти, които сте направили с пиротехника. Това включва и арсенали за нова година, какво ще гърмите и така нататък. Аз лично ще преглеждам тези видеа, снимки, ще ги гледаме заедно в новите ми видеа и ще коментираме над тях. Тези видеята ще се събера най-вероятно в компилация и ще са в скупност от най-добрите и най-креативни предложения, арсенали, забавни моменти и други. Така не само ще можем да си вдъхваме идеи, но и ще имате възможност вашите видеа да бъдат показани на целия канал. Много ще се радвам да ви видя в сървъра и да бъдем една подплатена и активна общност. Линкът за Discord сървъра ще оставя долу в описанието, така че не се колебайте да се присъедините и да станете част от нашата общност. Благодаря ви, че гледахте и до скоро с нови видеа и идеи. Не забравяйте да оставите лайк и да се абонирате за още съдържание, ако не сте го направили вече.